Какво става, хора? Вие сте с Ники Шоу и днес ще направя видео на апгрейдите на играчите на FIFA 17. Излязаха преди малко играчите от Висшата лига, които вече имат апгрейд на картите. По-скоро дигнахте им са точките, ай така да го кажа, оверала. Ще направя на топ така играчите, няма да направя всички. Ще направя на топ играчите статистиката, да видим дали справо е вдигната. Интересно ще ми е. Ще направя на няколко играча. И да, нека да преминем към първият играч. Хора, първият играч е Еден Азар, който от ляво крило, ляв халф е превърнат в ляво крило, left wing. Дигнато е с един оверал, но аз мисля, че просто при Конте Азар се възвърна наглед миналия сезон, колко му беше слаб от контузии. Дигнат му е дрибълът с едно, шутинга с едно, физикалът с едно и пасинга с едно. Нека видим статистиката на Азар за сезона. Хора, ето виждате разликата от миналия сезон и този на Азар. Миналия сезон той има отново 31 матча, но там има само 4 гола, докато през този има 24 матча и има 10 гола. Нито едно влизане от резервата скамейка, 16 пъти е изкарван, но виждате просто... Той може би един от най-добрите футболисти в Висшата лига в момента и може да се бори преспокойно за приза на играчът на Висшата лига. Нека да видим втората сензация. Хора, вторият играч е Алекси Санчес, който от ляво крило е превърнат в нападател. Няма много промени по картата му, освен дигането на шутинга и на физикала. Санчес не съм му гледал много мачове този сезон, но гледам, че постоянно вкарва. И точно това, може би, за това ще го използват като нападател. Този сезон на Санчес е просто уникален. Нека видим статистика. Със сигурност Санчес има по-добър сезон от Еден Азар. Наглед головете му, почти еднакви мачове има и той играе от 25 мача, той е изиграл 21 мача пълни. Като си има предвид, че тези голови са само във Висшата лига, той има още и в Шампионската лига и още мачове там. Но може би след играта с Байер Мюнхен те ще отпаднат в следващия кръг. Но виждате, Санчес има до момент, миналия сезон има 13 гола в 30 мача, сега има 25 мача, 17 гола и има още много кръгове, мисля, че 13 кръга още има до края. Ако той използвам постоянно, може да се говори за приза на златата бутонка, голмайсторът. Хора, следващия играч е именно Адам Лалана, който под ръководството на Юрген Клоп стана ключовата фигура, може би ще стане и в националния отбор и тук. Уникално представяне на Адам Лалана. Какво да кажа за това момче? Имам предвид, аз ще показвам не всички играчи, няма да ви покажа всички играчи, ще ви покажа 5 играча, които за мен са заслужавали даже повече оверал. Лалана можеха да го дигнат до 8-4, но има време, може би другия сезон ще бъде със сигурност ключова фигура, както този и следващия сезон. И много ще има интерес от пазара. Виждате, дигат му е пейса, дрибала, шутинга, пасинга, физикала, дефенда. Въобще всичко на Лалана е перфектно. Нека видим и как върви сезонът му. Виждате, Адам Лалана има 23 матча и 7 гола. Забележете, че той няма нито един червен картон. Има и само 2 жълти картона, което е перфектно за него, че той не е груб футболист. Много качествен, много снажен футболист е Адам Лалана. Виждате и тайма му има 23 матча, от които 21 има цели. Не, по-скоро 21 не почва като титуляр, 2 от резервата скамейка и 13 пъти е бил изкаран. Адам Лалана е, може би, един от най-малките играчи, които съм мислил, че ще
има такава форма през този сезон за Ливърпул, но какво? Виждате, ключова фигура за момента е той. Следващия футболист, четвъртият футболист е Деле Али. Уникален сезон, по-скоро началото не беше толкова добро, но вече към края той дигна формата си уникално. Към края на зимния прозорец вкара срещу много отбори и срещу Челси включително е в един огромен матч. Деле Али е дигнат доста шути. Не бих казал много дигнат, но 2 оверал, но така точно 8-2, 8-3 е перфектно за него. Да гледате за годините му, а статистиката му ще ви изненада. Хора, виждате Деле Али какво прави през сезона. 11 гола за Деле Али в 24 мача. Да не забравяме, че той е в тройката, в който е взел най-много участие в мачове за Тотнам. Има 24 мача. Уаняма и Уолкър имат с един повече. И той е третия футболист най-много мачове за Тотнам. Виждате, Деле Али. Просто уникален талант. Представям се го след някоя друга година. Той със сигурност ще бъде в големите отбори. Не, че Тотнам е малък, но може би Реал Мадрид, Барса нещо там ще го вземат. Дано да не е поредният играч от Тотнам в Реал, като Модрич, като Бейл. Но нека минем към следващия футболист, който наистина вече сензацията е пълна. Хора, Антонио Валенсия. Надали някой сигурно не са мислили, че той ще бъде на резервата скамейка за Манчестър през този сезон, но той, виждате, се превърна в, може би, най-добрият десен бек във Висшата лига с Белерин. Да, те имат доста добри играчи в Висшата лига по фланговете. Белерин, Уолкър е отдясно също, доста интересни играчи, но виждате, Валенсия дига с цели 2 оверал. Най-вече дига доста дрибала с цели 3 оверал, дефендинга с 2, пейс 1, шут с 1, пасинг с 1 и физикал с 1. Валенсия в момента е, може би, след Ибрахимович, може най-добрият играч за Манчестър Юнайтед, Антонио Валенсия. А статистиката му няма кой знае какво в нея, но нека я видите. Хора, Валенсия има 22 мача до момента. Един път е бил изкаран. Няма нито един гол. Но може би има асистенции, просто не ми ги показва. Да, ключова фигура за Man United на 31 години. Надали самият той очаква, че ще има такъв сезон, но какво се прави? Това е футбола. Хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се клипа да ви е харесал и ако искате да продължавам с тези видеа, пишете в коментарите. Вие бяхте с Ники Шоу. И хора, до следващото видео.